Представяш? Аз ще представя след супер много време. След колко време? Последни заветни слова за 12 Б. Ти не, Боби, да. Пожелавам на моите най-любими приятели много щастие, много успехи в този живот. Значи, драги си ученици, Боби, как се свалят жени, моля те? Не мога да ти зумна, бе. Драги си ученици, ние напускаме училище, но влизаме в истинския, реалния, трудния, неприятен, гаден живот. Заедно се подкрепяхме и си помагахме. Но сега е различно. Но аз съм сигурен, че вие ще се справите. Идеално, давайте парите. Почна ми това тъгно. А тя трябва да плаща всички такива неща. Хора, нали знаете, че освен куверти, това е лъжа за куверти? Че нали на всеки 10 куверти ние безплатно. Да. Просто плащате днес нарочно завишение, за да ходите в библиотекарките. И пак добре, ти знаеш какви куверти се плащат на училище. Ти пък какво снимаш? Нашия е от най-високи, да. Не знам, но златарите плащат 200. И до това ще стигнем, до това ще е да крачък. Мисля, покажа да плащат, че ще караме часа да съхме. Значи, поне сигурно, колкото и да ми е тежко от яденето с родините, ще си изям всичко бешерато. Просто... Чефи, Как ще е с диск, бе? Ти лути с тази камера на 4-5 години, тя да не е на 10, как ще е с диск? С касетки направо. Да, ще пъхам на времето. Да, бе, знам, ама. Защо? Като това ще носи ящо за филма, да? Какво ти е? Не знам. Има. Марка трябва да му слоси три. Ми втората трябва синоним, не ги знаят. Синоним на метиламина. Синоним. Да. Аз викам амина метила. Айде ти. Разни техники. Покриете се с чанта, това не значи, че не се вижда. Да, между другото, не знам какво си мислите като цяло. Да се сера. Отивам на изпита. И имам отсъствия. Приятели, искам да ви кажа моите последни послания към вас. Знам, че някои от вас ще липсва много, на други по-малко, на трети хич, но това няма никакво значение. Искам да кажа, че всички ще липсвате много на мен, надявам се. И сега най-важното, което трябва да става е своето послание. Всеки от вас ще замине някъде надалече, или ще отиде в Нова Зеландия, или ще отиде в Европа, или ще станете се тук като мен в мизерията, но това е друга тема на разговор. Нека всеки от вас където да ти е свети един ден за мен, за онзи глупак от класа, който събираше билети, да задели някой билет, да ми ги изпрати, да ми пише, ще бъда много благодарен. Не съм само аз, ако трябва да ходи някой на изпит за отсъствие. Ако трябва да ходи някой за двойки, пак мисля, че съм. Тогава също за това не знам. За отсъствието съм сигурен, че не съм само аз. Какво се иска? Кой го да това? Моля ти се да снимай лица. Лица! Моля те, играй! Купа! Не спираш да снимаш, господи! Не спираш да снимаш. Смякши се. Не излезнахте. Ама сте капо. Койки. Няма на какво да се базира. Значи първи имаш повече от 2 дрехи отсъствия. Те са повече от 2 дрехи отсъствия. Жоро, последните думи, братле. За този клас 5 години всичко деляхме. Бяхме като брат и сестра. Обичам ви. Аз съм най-качественият ученик в тази гимназия. Искам да поздравя моят приятел Ангел. Уникален човек. Един ден ще възмъже и той. Ще придобие собствени качества. Освен това да е малко жена. И това е от мен. Караш ти като правиш. Караш ме да съм anxious и ми е гадно. Караш ме да съм хубав. Да, готов си, Васко. Мога да пратиш едно послание на мацките в нашия клас. За шоколад, да. Ще ви лижи с шоколад. Мацки. Да знаете. Това съм аз. Васко Филипа. Васко Филипа. Крека. Възено, че 10 000 човека партии. Yes,
Ама покажи зъбки, да. Аз трябва да имам официална причина, поради която отивам на този изпит, която в случая Ето причината ти е отсъствие. е, че имам... Не, смисъл, вие ме пращате на изпит, защото аз имам 33% отсъствие, така ли? Имаш и две двойки. Няма на какво да се базира. Значи първи имаш повече от две трети отсъствия. Те са повече от две трети отсъствия. А трябва да имаш една трета маска. Не си последния месец, толкова ли си вляза на дистанция? Еми аз не съм влизал, но... Не мисля, че от 60 човека аз съм единствения, който по тия критерии трябва да отида. Особено, не смисъл, аз ви казвам, административно погледнато, трябва да има причината коя е, че отива, че има... Дай до директорката, че аз съм защитила. Няма да се защитя. Аз мога да се защитя. И с такова арогантно поведение, извинявай. Бе, госпожо, какво ми е арогантно поведение? Аз какво искам 2 години от вас? Да ми пишете по една тройка. Това ли е? В смисъл, ако ми кажете, че това е много, ако ми кажете, че аз искам нещо голямо. В смисъл, аз не съм човек, който има четворки или тройки и се бори за шестица и мрънка за шестица, просто защото е свикнал всички други да ми пише шестица. Аз искам тройка, просто да мога да си взема диплома. И това е. И толкова много искам. И аз съм единственият от 60 човека, който не е положил никакви усилия, така ли? Не, моля те. Сигурно. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Сериозната, която ми дължиш. Не знам. Мисля, че доста пъти да ми отговориш този просто публично. Публично? Пред камера? Да. Не знам. Да има на запис. Да има на запис все пак. Не знам, често така. Но сподели ли нещо? Чакай сега. Ето сега вече мога да ли споделиш нещо за 12-ти Б клас? За 12-ти Б клас. Защо нямаш коментар? Как така? Отчаиваш се. Отчаиваш ли се от 12-ти Б клас? Отчаивам се. Ужас. Нищо. Ето тук намираме една част от 12-ти Б клас. Какво правите? 12-ти Б клас. Не мога да... Йоанна, какво правиш? Не може да си бил болен 26 дни. Това е доста забавно. Много напряг тази камера. Спри се малко. Закъснява се час за врата. Не може да пиша бележка с цял месец. Добре, прием чай да видим, ще го разделим на 2 бележки. Така може. Може да даме нас за болекар, ма не знам как ще напишеш за 2 седмици. Едната е умряла, другата възкръснала и се възстановява. Але бележките ми първо да са от 10 до 21. А с тия 3 дни тук ти с останалата една седмица, какво правиш? Ако трябва да дам на всяка седмица беше, трябва да дам 4 бележки. От 10 до примерно 19 или 20 нещо. Не, че аз миналата седмица 5 такива вътре. Не. Не, четвъртък бях на училище. Моля ви. Бях на училище, не четвъртък. Откъде да знам? Аз не бях. И на мен бях на бележки за четвъртък. А на мен някой дали до 20, от 10-20, някаква тежка диария. Тежка диария за 10 дена, бате. Ти направо си разказва играта, бе. Аз не знам как съм жив, брате. И аз честно ти кажа. Може да ми кажеш някакъв относителен адрес? Ето на тебе. Не, няма си давай си адрес. Защо? Една за мен, моля. Не, аз личната ми лекарка. Давай, моля. Някаква улица. Модес Мусорски. Трудолюбие само една. Или родолюбие? Трудолюбие. Къде измисли тази улица, бе? А тази за тази седмица и една за тебе. Йоци, само да полза за теб. Такова ще направиш си Криси. Ще да снимаш. Ако обичаш, тази бележка не пиши на Йордан. Не пиши на Йордан, да, какво да. Мерси. Добре, последно тая, която и аз ще дам една бележка, която трябва. Аз не съм напечатани. Тая, която я пише в момента за книгатия. От 10 до 20 и другата от 1 до 10. Не, от 1. Не си на училище от 5 бе, гений. От 5. Добре, тая напиши тогава от 5 до 14. Като тая е от 10. Защо другата ще... Не, тая написи ли вече? Еми, тая напиши от 5 до 14. Тази от 5 до 14. Да, първият срок свърши няма да реши за него. Да ви оправя. Да, 100% се става. Така, и другата да е от...
17-25. Стефане, защо да снимаш това? Защото няма какво да снимам просто. Почвай. Трябва да храня После те го типкам и те го дойде да спи. После те му купа костюм, шапка и мустатки, за да е джентълмен. После ти игра, като се събуди, ти игра някоя игричка. Примерно, Icy Tower и те скача по облаците. Не знам какво друго мога да кажа. Купя пак костюмче. То като му купа веднъж костюмче, няма смисъл да му купа във втори път костюмче, тъй като костюмчето е доста тъщо. Кое? Може ли някаква пак? О, Марио! Здравейте! Марио, трябва да се наместиш между Чеко и Айга. Не бе, лапи. Там, на пейка. Оф, нагъл си, брат! Мисли? Нагъл ти, брат! На клипче съм момче. Марио, кой ще пиеш? Какво дадеш?